твърде изкуствена и продажна. Опитах се да я търся в секса, в филми като "Секс ти градът", "Секс те нула", "Секс ти лучия". Даже и в порнофилмите, но установих, че там изобщо няма любов. Огледах се в очите на децата, които търсят с поглед майките си, тези на кученцата, които чакат стопаните да им хвърлят пръчката. Дори се опитах да попитам заека си, но той нищо не ми отговори. Явно не го интересуваше изобщо, макар и егоцентрично да твърдях, че ме обича. Опитах и по класическия начин да се срещам с мъже, с различни мъже, да спя с тях на първата среща, да не спя с тях на първата среща, да ги наричам бебе, мило, скъпи, да не ги наричам бебе, мило, скъпи, да им готвя, да не им готвя, да им се обаждам и да ги чакам да им се обадят, да ги разпитвам за миналите им връзки и да не го правя. Пробвах и с жени, не беше същото, липсваше нещо много важно и вие много добре се сещате какво. По мое мнение опитах всички възможни варианти, но някъде там, около първата критична точка, около втория месец, нещата просто се изплъзваха от ръцете им и мъжете отлитаха като пчели, които са пили от нектара на цветето ми, но са му се наситили и отлитах към следващото цвете, което незнайно защо обаче успяваше да ги задържи. Казваха ми, че съм забавна, че правя страхотен секс, че имам хубаво дупе, цици и очи, както и че съм умна понякога, но това явно не беше достатъчно, защото въпреки всичките комплименти, никога не получавах отговор на ключовия въпрос. Защо точно късаме и къде точно е проблемът?